Здравейте! Днеска ще ви покажа тази машинка. Това е резбонарезна машина за вътрешни резби и е електрическа. Защото пневматични, те мисля, че бяха по-популярни по едно време, ама сега напоследък това е новата мода. Какво ще направим? Ще ви покажа малко настройки и окомплектовка, нали, и аз какво имам тук събрано, какво съм я направил. И след това ще минем да направим няколко заготовки с дупки и ще минем към наистина впечатляващата част, рязането на резби. Така. Първо ще минем през окомплектовката. Тя стандартно идва с ето тези 2, 4, 6, 8 държача. И аз съм купил 3 допълнителни държача, за да ми покриват 99% от мечиците, които съществуват като цяло, и мечиците, които имам и аз. Като виждате, аз имам малко една стандартна колекция, която се купува така. И тук съм накупил поединично от тези спираловидни мечици, като това са най-евтините, които мога да намеря. Абсолютно нищо специално в тях. Този комплект може би не е от най-евтините, но като цяло и неговото качество не е чак страхотно. Така, минаваме на следващото. Имаме едно универсалче и едно менгеме, където хващаме детайли. Универсалчето е малко износено, е стегнато до край. Заради това тук не е на някоя машина. И като цяло това е окомплектовката, която имам, да, и маса, на която е сложена. Масата е на равна плоча с 4 крака. В софтуера интересното е, че можем да си настроим каква резба ще режем. Като разбира се, тая машина до 36 не отива. Тая машина е до М16, М18, може би в някои по-меки пластмаси, и ако влезе на някои от държачите. И ще изберем примерно, какво да изберем? М6. И тук се настройваме. Стъпка, ако е с по-ситна, по-едра, като тук нямаме опции да избираме, ами се въвеждаме на каква стъпка сме, което е много добър вариант, защото ако дори да не режем М6, ами примерно режем нещо много шантаво, което сме си направили мечик, има някаква много абсолютно нестандартна стъпка, тук може да си я въведем. Каждам Escape. Също има и, той забравих да го покажа, има и Imperial, това са инчовите резби. Да, но ние инчови днеска няма да режим. Има няколко режима за рязане. Честно казано, не съм пробвал нито един по-различен от този, който е в момента. Няма да ви обяснявам нищо по тях, защото не знам какво се случва. Някой по-подробно, ако знае, може да обяснява. Скорост на рязане. Обикновено 120 за М6 в стомана би било добре, но да речем сега ще сменим 125, само за да е малко по-различна. Скорост на връщане. Много рядко ми се налага да я смирям нещо по-различно от максималната. Torque Protection, това е ако знаем на колко нютон-метра са чупи метчика, можем да си зададем примерно 3 нютон-метра и да кажем да ни ги надвишава. Но понеже аз не знам моите метчици на колко се чупят, това въобще не се занимавам, разчитаме на това, че в тези държачи има съединители, които при претоварване прескачат, и един-два пъти са ми прескачали заради крив отвор и наистина помага. Тоест достатъчно е. Сега ползваме най-евтините метчици, не е толкова зле. Тук има брояч на колко резби са нарязани. Аз го занулявам от време на време, но
скоро ние занулявам, защото сме на 367. Дълбочина. Това е също много готина опция. Ако искам да нарежа 10 или 15 или 12 мм, слагам си и режи, разбира се, на автоматичен. В момента е на ръчен режим. На автоматичен режим режи точно 12. Ето сега, натискам му копчето, без да го натискам се върти и отиваме до 12 и после връщаме. И разбира се с зададената скорост. Тук има скорост, въртящия момент, понеже нямаш никакво натоварване, се стоеше на минимума. Друга опция. Опция за дълбоки отвори. Пак същите скорости, стъпка, дълбочина, но имаме Feed Depth, Rollback Depth. Тоест, при тая настройка влиза на 3 мм, връща 2. Влиза на 3, връща 2. За 3,2 мм мисля, че няма нужда, но когато почнем да влизаме над 10 мм дълбочини, особено на малките диаметри, като за M6, M4, M3, M5, почва да има голяма полза от това. И тук идваме на програми. Тук може човек да си запазва различни програми за рязане с специални настройки. Не съм стигнал до там да си запазя за всичките мечци програми. И тук User Parameters и Smart Test, честно казано, ще ви ги покажа, но честно казано не съм стигнал до там да знам какво правят. Най-често карам на това и варирам само, избирам си стъпката и измерям само скоростта на рязане, нищо друго. Ако искам специфична дълбочина, се задавам и специфична дълбочина. Като цяло нищо повече не бутам, защото имам прекалено много настройки, които най-вероятно имат смисъл, но за мен нямат смисъл. Добре, прехвърляме се на струга да въртнем 2-3 заготовки и да въртнем няколко резби. Готови сме с заготовките. Какво имаме? Стомана 45 и стомана, т.е. нераждаема стомана 304 по анс. Не знам по друг начин как се води, но който знае, просто знае. Това е отвратителна нержавейка, особено за рязане на резби. Не е страхотно. Особено на ръка, ако трябва да се режат. Така, ще почнем с обикновената стомана. Отворите са някъде на около 15-16 дълбочина, затова настройката ни на 12 ще трябва да е достатъчна. Ще режем с M6, който е ето този, може би. Добре. Абсолютно нормален метчик, не е за нераждавейка, не е за нещо специално. Просто M6
Вкарваме си го в цангата. Той се щраква и не излиза. Ако искаме да го варям, после се натискате и се излиза. По същия начин е и на главата на машината. Има две зъбчета, които трябва да се оцелят. Штрак. Сега ще караме на скоростта, която бяхме направили автоматично на 12 мм дълбочина. Отвора, който съм пробил е с FI5 средло, което най-вероятно сме на може би на 5.05, 5.06, 5.07, някъде в този диапазон. Така, режим. Размига ръцете. Бум. Резба. Не знам как да наближа малко. Ето. Това и е глух отвор. Няма нищо друго зад него. Сега ще изместя още малко и ще нарежем със същите настройки, директно в неръждавейката. Стискайте палци да не се щупи мечка. Същия мечик, същите обороти, всичко същото. Единственото обаче, което ще направя по-различно е ще добавя от тая смазка малко по-добър шанс за оцеляване да му дадем. Може би трябваше и на мечка да пръсна, но се тая. Не падай вътре. Не, стружки има. На 12 мм дълбочина. М6. Без никакъв проблем. В нераждаема стомана, иначе това рязане на тая резба е отвратително. Близко до невъзможно. И ето каква е ползата от това нещо. Че при рязането в неръждавейка не трябва, ако спрем за момент и буквално приключва цялата интрига с рязането приключва. После много трудно се тръгва резбата наново. А това ни дава възможността да режем с постоянна скорост дълго. При цигърка само при обръщането на посоката, но това е нормално. И имаме цял мечик. Ще го покажа отблизо, без да спирам, ако мога. Не е щупен, все още е здрав, всичките му зъби са там. Това ще е за днеска, което можах да ви покажа по тази машина, ви показах. Ако някой има някакви по-подробни въпроси по нея, може да пита, но като цяло нямам много повече знания по нея. Това е може би моя максимум или близко до него. Това ще е за днеска. Благодаря за готините коментари на предното видео и многото лайкове. Радвам се много. Ако има нещо, пак в коментарите. И това ще е за днеска. Чао!